И коса хора, тук е Сашо и... Здравейте хора, аз съм Само. Добре дошли на Бравичет ми видеото. Казвам се Самуил. В Roblox съм се казва сам бата, като и така сме оператори и моите приятели. Ма знаете хора, нето видео се казва Самката БГ, ма той си чупи него видео и той направи фейс ревю. Да, ето ми може да ми видите моя канал, казва се Самбата, да. Ние правихме ние двамата видео. Да, където се свичаме там и чистата и може да се абонира. Днес ще изберем нека да се играе, забравяйте името как се казвате. Хай, Кил набиеш ето те. Ето те басес. Имате само имаш много си. Окей, сега ще изпомня. Те имат много силно. Те са силни. Ти се умреш, бе. Не, умирам. Виж ме мене, виж как се убием. Виж, се убием някакви. Направи го. Тренирай. Чакай. Така, виж. Ако такой, виж. О, да, И може напускаш ето тук, това ще те прави за тебе само. Даже аз го направих преди малко, ма... Да, го казвам как. Хора малко не знае как... Хора, моят брат нещо малко на... Не, моят приоритет малко не знае как ми играе малко. Всеки път. Да, когато го преди малко казах, той си чупи невия телефон. Да, Брокър. Ако не знаете Брокър, това е играта, която преди я играх много. Да, и той го чупи, защото се много нерви. Да. Аз съм много ядосен на Брокър, ще винаги ядосен ако ме уби. Хора, я да чакай на малко на 6 ме как да показва малко. Ама още се казва. Хора, аз ще показвам малко на играе. Как не играе. Аз се вземам може 5. Нямам повече сила. Готов. Какво правиш, бе? Кончето, какво правим аз, бе? Чуя ли си това, бе? Кое? О, да. Те едно чукам на таблета. Наистина. Бате. 20 сила ми дава. Сега отивам в три бой. И го пием. Сега моля. Ето бига. Айде бе, го Ето така. Така трябва по-бързо. Това е така, бе, по-бързо. Да, тъпно си. Така е така по-бързо. Така е така. Не, ти пусна това пак. Не спаща. Мени помага, аз мога да го бия. Ето аз. Да, бой. Ужас. Тая погана, аз само го помагам. Ще. Биете. Ето, не. Путе мантра си тогава. Тука мога да спитат много спать. Искаш ли едно? Искаш ли едно? Едно. Аз ще я набием. Виж колко аз имам много сила, бе. Ето тук на те набием. Ето тук. Ето тук съм аз. Къде? Седем. Аз съм ето тук едно. Ето тук. Тук е едно. Добре, так. Чакай тук. Так. Не. Набихте. Искаш ли пак? Не. Страх ме. Ми страх от мене. 2 и 2 так. Аре сега ще се помня. Так. О, пак да. Аре.
Има ли човешко? Оу, крава, нали? Там е Крава не е добрата. най-добрата. Не е добрата. Не е добра. Не е добра. Искаш ли трейд? Трейд. Не. Даш моя пет на синия пет и аз ти дам мой на синия. Чакай. Ще трейдваме. Чакай на трейд. Чакай на трейд. Какво ти го беше автоматично? Знам, аз не искам да. Ето тук е трейд. Колко е? Ето те. Окей. Защо казва това? Виж колко. Това беше най-добрия. Кой аз? Да, виж. Ето това беше най-добрия. Аз опитах да те злъгам. Не тръгнеш това, при мен има повече сила. Колко си ти дал? Айде сега да напускам някой повече да не гледам. Само в моето. Това е по-лесно от повече. Чакай, може ли ти кой ще е това? Чакай. Идваш ето тук. Чакай ми покажа малко на него. Чакай, идваш ето тук, видиш ли? Ага. Аз не виждам. Ето тук пускаш. Ето това ти дава повече сила. Окей. Сега ще бия емо бой. Емо дърво. Виж колко силно има, бе! Виж колко силно ми дава! Аре бе, 70. я закупи нещо. Ето това мога да купим. Папо емо дърво. Suck my balls! Оу, как? Осми и 8! Бани. Чакай. Ето тук без 5. Ето тук накажа и се ти показва най-добрите 5. Виж колко силно ми дава. Как толкова бързо изкара? Ето тук, ако имаш и 100 и 20 и такова, 150 wins, може да купиш ето това, където дава повече сила. Как ще бия, брат? Ще ме биеш ли? Не, говоря на лузера. Аз съм... Знаеш кой може да бием? Аз може да бием това. Ето сега може да бием. Виж. Ето сега не лесно. Ето, емо да се видиш. 55 wins ми дава. Не. Чакай. Идваш ето тук. Да ти 2 wins, нали? Ето кой. Ако такова ето то, виж, то ти дава 50 wins. Виж ли? Ако ставаш по-силен, набиеш това база, си имаш повече. Колко ми дава wins? Емо гърл, колко wins ми дава? The final boss ти дава много wins. Но the final boss ти дава много wins. Колко ти дава? Аз не знам. Така знам. Виж колко ти дава. Виж ме, то ме бие, защото е много умен. Аре, сега ще си Хората назад, аз показвам другите неща.
Какво? Виж, и 110 такова ми дава. Чакай, ти се ме паснеш. Я? Така? Защо? Ти имаш повече сила от мен. Мисли, имаш повече сила от мен. Виж. Виж ли колко силно си? Искаш пак едно? Ти да не ме лъжиш. Не можем. Мале, масаме. Не тук бе. Айде. Не тук бе. Добре. Бати, лъжече съм аз. Аз съм много лъжец. Аз се лъжик. Лузър. И мисля, че ти мисли, че ме биеш ли? Аз съм много добър. Аз съм много добър. Кой си сок? Не говоря на тебе, ама то. Аз казвам на мен, че аз съм много добър. Ай, направим това. Сега ще много добър. Сега ще много добър. Сега ще много добър. Сега ще много добър. Ще си... Какво повече живота ми да разпоръмам. Чакай, съобразете това, бе. Не се съобрази това. Може тази игра е много яка. Робот си много добре за мен. Така, да. Такова е стори, такова е твоите potions. Отивам да се купувам много стоп. Колко венки ми? Чакай я. Бери една... Виж, може да купиш ето това. Не. Ето това ще ти дава повече сила. What? Камон. Виж камон колко ти дава. Камон ни дава повече сила. Добре, дай да Камон? Я чакай, виж колко сила. 60. What? Виж, видя ли? Не са хубави вече, ето те са по-хубави. Вече може да купим. Аз ще купим. 20 и 100 и 62 ми дава. Виж. Чакай се бревикно бием някой. Свърши ли видеото? Не. То ще се такова. Ама виж, аз може да набием да нердят. Наши нердят. Аз може да набием да нердят. О, бен скакнах. Колко това бе? Аз бен скакнал лагнах. О, шит, роб. Бен скакнал лагнах. Аз цъках много силно. Брат, аз цъках много силно. Брат, Айде, умирай. чупих играта. Брат, малко чупих играта. Защо? Не може на мърдам. Не може на такова. Чакай, вижда се такова малко и пак се влезе.